Току-що си набелязахте една звезда на тази вечер. Добър вечер, приятелю мой. Как се казваш? Стани, приятно ми е. Стани. Да. Много си атрактивен, братле. Повярвай ми, грабваш и мъжките, и женски очи тази вечер. Благодаря. Виждам, че си постарал и вярвам, че всеки ще го оцени. Да те попитам, ти за или против корекциите си? За. За! Да. Каква е идеята на корекциите? Да подчертаваме красотата си. Естествената красота. А смяташ ли, че естествената красота е естествена, когато има корекции? Ами може да се направи естетически добре и да не е твърде очевидно, като моите устни, примерно. Те очевидни ли са според теб? Доста. Даже скандал не бих казал. Ама са хубави. Ама са хубави? Да. Няма лошо нещо на света. Въпросът е как ще погледнеш на него, нали така? Точно така. Добре, много ти благодаря за това прекрасно интервю. И аз По случай това, че си толкова атрактивен и си